Царството на цветята. В днешното предаване ще ви представим семена за сладката бейби царевица Mini Gold. Родината на царевицата е Америка, но въпреки това основните производители на бейби царевици са Китай и страните от Югоизточна Азия. В техните кухни има изключително много рецепти на ястия с този сорт мини царевички. Характерно за сладката малка царевица е, че дори подложена на продължителна топлинна обработка, тя запазва плътността си и хрупкавата си консистенция. Освен това, бейби царевиците може да се съхраняват и чрез консервиране или замразяване в фризер. Пресни, задушени, печени или консервирани, мини царевичките са идеални за добавка в салати, ястия и дори в супи. Мини Голд достига средна височина и образува конусовидни, много малки кочани. Прибирането на кочаните трябва да стане рано, когато зърната са в млечна зрялост, още с образуването на царевичната коса, и размерът на царевичките трябва да достига до 10 см дължина и 1,5 см в диаметър. В тази фаза на своя растеж те имат много добри вкусови качества. Крехки и хрупкави, със страхотен сладък вкус, могат да се консумират директно цели. От 10 април до 10 май се извършва пролетното засяване на семената. От 20 юни до 20 юли се засяват семената за лятното производство на бейби царевица. Семената на мини голда се сеят в редове на дълбочина 4-5 см. Почвата трябва да е с добра влагопропускливост и предварително обработена с органични торове или биотор за зеленчуци. Грижите по време на вегетацията се изразяват в борба с плевелите и редовно напояване. Извършват се и окопавания през интервал от 2 седмици. Семената за сладката бейби царевица Mini Gold, които ние предлагаме, са в пакетчета по 10 грама. Поръчка за тях може да направите през нашия електронен магазин www.pazarstил.com, както и на телефон 089 4951 700. Очакваме ви в нашето магазинче в град София, на Общински пазар Иван Вазов, павилион 14Б, както и в групите и страниците ни във Фейсбук. Бъдете с нас и утре на канал Царството на цветята, когато ще ви представим семена за черен корен и ще ви